Над Средиземноморието налягането е относително високо и времето ще бъде предимно слънчево и сравнително топло с температури, през деня достигащи 20-27 градуса. Подобни температури ще има и на Балканите, но при неустойчива атмосфера с условия за краткотрайни превалявания и прегърмявания в големи части от полуострова. През деня облачността ще бъде купеста и мощна за условия за кратки валежи и гръмотевици, по-интензивни след обед над Южна и Източна България. Възможни са слаби градушки. Над западните и централните части на Дунавската равнина ще бъде почти без валежи, със северо-западен вятър и с намаляваща облачност до слънчево. В петък след слънчево утро, ще се заоблачава и около и след пладне ще превали и прегърми, на повече места около планините. В събота следобедни превалявания ще има около планините и в Източна България, а в нощта срещу неделя и в останалата част на страната. В неделя кратки валежи се очакват над планините и по Черноморското ни крайбрежие. Слабо ще захладне.